Здравейте! Добър ден! Ето ни в поредния епизод, седмичен. Изчакахме. Добре, е така. Свърши матча Левски Партизан. Партизан Левски. Номера не мина, господин Александров. Чакаше до последно. Са, виж какво. Шансовете бяха 1% сега. Понеже абе, дойде за второто. Абе, имаше едни 2-3 минути. При 1 на 0 направи ли и така. В интересни истината, гледах го вкъщи първото по време, изпуснах го за тези. Изпусна, да, бях аз се. Аз поне си четах една книжка, така и докато фърлям от време на време, точно тогава тръгне да се приготвям. И баш тогава гледам, а то 1-0, видях повторението. Добре, да кажем, оправя, без... видях изравнителния гол на Левски от засада, ама нищо. Карай, съдята ни подпря. Само да кажа, че аз хапвах супа в офиса и не видях дали е засада. Може би сега приемам, ще го гледам. Но 5 минути преди видях как Валери Божинов излезе сам що вратар и нямаше засада. Значи съдята не е подпряла. Хората си направиха кефа. Направиха си и Левски направи една сериозна крачка вече. Купата е първа крачка към купата. Значи, първо да кажа. Ево на хората в Червен бряг, това е смисъла на Купата на България. Това аз много обичам този турнир, той също, това е чара в малкото градче да е празник за хората, като дойдат отбори като Левски, ЦСКА. Стана празник, стадиона си се напълни, изкефиха се, дори си изкефих за този човек, който вкара първия гол за единствения гол за, слава Богу, единствения за Партизан Червен бряг, защото... Той накрая награда удари също. Да, удари и града. Тези неща за тези хора осъзнавам го, защото съм поиграл в футбол, това е празник за душите и ми е много хубаво. Ева на хората в Червен бряг, организация както трябва всичко. За Левски, признавам си, бях много притеснен, защото тези са резили, дет са исторически. А ти в интерес на истината, мога ти кажа, че изцяло си те покриха си ти се... Бях притеснен много, защото от Славия падаш, от Черно море в събота може да паднеш, минава за минава, това е А група. Но от отбор от трета дивизия, с колоритно име и така, това са неща, които идват за фолклора за много години напред. Червенобрежани поведоха. Смете, ако не е бързо изравняване за цикли до първото, второто, при 3 на 1 гради. Човека от голмайстор имаше града, ставаше 3 на 2, 80-та минута. Стават били. Е, признавам, доволен съм, Левски си мина така както трябва. Потреперихме малко, това е чара на тези елиминационни мачове. Като казаш чар таков, интересни истина сега извън тук, значи те базиците се родиха от факта, че съвпада този матч с утрешния евромач на ЦСКА. Нали, както се казва, едните за това. Но, ЦСКА има да играе абсолютно аналогичен двубой срещу отбора от трета дивизия Фихтиман. Къде ти гарантирам, че ще бъде абсолютно същата атмосфера. Така, бе. Очакваме тумба-лумба. Ще дойде то мач, така че да кажем все пак... Циганския оркестър там има доста популация. Да, аз съм бил съдия на времето на матч Фихтиман в четвърта дивизия. Бех на 22-3 години. Там е хеви метал. Там ще бъде, така че там па ще дойде време ти да ме така... Да. Така че, две думи да говорим за матча в Европа на ЦСКА. Левски си свърши работа, да го кажем така. Най-рутинно няма смисъл да правим тежки анализи за този матч. Този матч или го взимаш, или ставаш за исторически раздил. Левски си го взе матча, много млади момчета, на мен ми харесаха. Доволен съм, че даваха най-по-шанс на Валери Божино, пак от старите разбойници, който вкара важния гол да внесе спокойствието, така че. Левски просто продължава напред, няма какво да говорим. Победил е Партизан Червен бряг, но пък и много млади момчета играха. Едни по-добре, други по-зле. Няма как да ги оценяваме. Те са млади така. И наистина те първа трябва да им се дава шанс и подкрепа. След малко ще се върнем все пак към предстоящото за Левски, тъй като ще правим прогнози. Вече матч с Черно море, по-друга бира там, по-друг нюанс вече има. Няма да има алабала, така че нещата са сериозни. Да, те са здравите мачове, но тези трябва да се вземат, защото е. Трудни. Така, тези са трудни мачове. Звучат най-лесно, те са най-трудни понякога. Хубавото, че Левски си го мина това препятствие без проблеми. ЦСКА мина за мен задължителните си трудни мачове в Европа. Ние тук говорихме преди няколко седмици. Първия и може би за мен най-важният такъв беше мач с Бата Борисов. Той беше от този, дето трябва да се вземат. Сега ти е паднало. Рубикона. Сега е Рубикона, да. Сега или никога. Взеха го. Аз продължавам да твърда, че с Базел беше бонус. Не можеше преди Базел да кажеш сега или никога, нали? Защото все пак Базел беше много по-сериозен отбор. Така че за мен тези два матча те отминаха. Трудните матчове за ЦСКА в Европа минаха. Не знам дали ще се гласиш с това. От тук насетне би трябвало да се почувства
пак ощеш по-голямо спокойствие, увереност в, в играта. Да видиме сега. Много е важно как ще тръгне в, в груповата фаза отбор като ЦСКА, според мен. Тогава или ще дойде апетита с яденето, с позитивен резултат, почва с Клуш, който не е страшилище, Клуш от Румъния е все пак, София, шампион, да бе, не бе, да. Не го подценявам по никакъв начин, но не е Базел, не е Рома, не почва с Рома в София. Не почва с Рома, така. Матч с Клуш ти дава шанс да се надиграваш, дори да победиш, тогава пък ще видиш, че апетита ще дойде. Е, тогава така пък е. Ще почнеш да викаш, бе, то ние бихме Клуш. Мене, това леко ме притеснява. Един равен с Рома и почвате ни сметки. Да, тогава пък сметките. Ще влезе напрежението. Тогава влезе напрежението. Да. Точно така. Тук има три опции. Другата е, падаш първия път, падаш втория път и викаш, абе, тук то за какво влезнахме, само да ни бият. И третата е и така, и така, и до последно си в, или в играт, или не в играт. Ще видим, наистина е твърде любопитно именно как ще тръгне ЦСКА и все пак не трябва да забравяме, че червените са в много такава интересна ситуация в първенството. Въпреки че, ето, с нощи пак връщам се. Локо Пловдив не мога бие като домакин Арда. Тип, направих си труда да погледна, аз това според мен от години не се е случило. От първия до деветия включително, деветия е Левски, никой не взе победа. От първия до деветия, от 14 отбора. Продължав... В кръга имаш само две победи, ама те бяха за Славия и за Черно море. Продължавам да твърда, че първенството ни е интересно. Така че от тази гледна точка пък притеснение, че някой отбор се откъсва и не може да бъде догонен. Локо Пловдив имаше този шанс, да, изпуснато. Сбъркаха и ЦСКА, и Лудогорец. Всички бе, всички. И Беро, и до девето място няма отбор с победа. Да, така че ядовете са за Локо Пловдив най-вече. Еми това е. Другото, което е... Другото е, за мен ЦСКА има вече огромна дълбочина в състава и тук е много важна Стара ролята да на Стамен Белчев. Той трябва да използва това нещо. Вече има и за ротация. Вече не може да има оправдание сряда, събота и така нататък. Тук Стамен Белчев трябва много внимателно. Това е нож две острията, големия избор. Да, защото те кой още не са подбере? Сработени все пак. Да. Те не кой са сработени. Малко смело хвърли двама нови титуляри онзи ден на куп. Дали сработи, дали не, той ще знае какво очаква от тях, но тук е много тънка тренерската роля. Добре, ами към прогнозите ние покрай тях ще говорим, прогнозите, които правим с Кво си ми избрал? Колегите ЧФР, от ЦСКА, добре. Уинбет. Еми това е първият матч, нека да видим коефициентите, тръгваме по хронологията, тъй като утре по-рано тръгва ЦСКА. Виж, абсолютно изравнение, гледай, 2.75. Аз пред байната дадах хикс 2, тук бих казал хикс. Ми отива на Хикс, макар че махам каквито идеи ще ги пристрастия. Всичко мача едно, Хикс 2. За мен двата отбора са равностойни, без да съм гледал Клуш Грам, признавам. Никой не го е гледал. Приемам, че шампиона на Румъния... Румъния с една идея са по... Може би. По-напред имат повече опит техните отбори в Европа, по-често се застояват. Очаквам, аз очаквам равностоен матч, признавам. Всичко очаквам равностоен Много опитен матч. Треньор. Значи аз се шокирах, припомних си Дан Кой Петреско. Е Дан Петреско. Петреско, така. Значи той е спрял на доста ранна възраст, 32-3 години. И той в момента е на 52 години, има 18 години стаж като треньор. Значи той е взел на 34 годишна възраст и яко, нали? След като си направи кефа, той си игра в Челси човека 5 години. От мен е един хикс с оговорката, че матчът отворен за всякакви залози и кой каквото му скимне, може да му се окаже печеливш. Под 2 гола и половина от мен е, тъй като според мен първи матч в група е, ще има предпазливост. Има го алибито, че да не се хвърляш, нали, да не гориш всичко. Като играят румънци, се си спомням, че сега ми хрумва пак. Водогорец би стял, емоции, фаща дуспи без вратар играха Водогорец. Румънци са в крайна сметка. Не без да обижам по никакъв начин румънския футбол. Там и съдиите трябва да внимават, все пак да припомня, че главен реферон е, който аз там в Копенхаген преди 2 години същия. Макар че то тогава на страничния там. За засадата на Копенхаген. Тя беше на страничния съм. Е, на страничния, да, ама. Добре. Така. Значи го почваш от петата минута. Два часа по-късно Лудогорец посреща всъщност. Тук, да, направили сме малко реверанс, ама нищо. Де матча е Лудогорец-Антверп. Няма значение. Няма. Той сега ще излезе. Разменете. Да. Не е фатално. Ето Лудогорец срещу Антверп. Тук Лудогорец е фаворит, но не чак толкова ярък. Този матч ми е пълна загадка. И Лудогорец продължава да ми е загадка на приливи, отливи с нов отбор. За Антверп знам други неща. Не и сега ще му състояние. Така че, тук наистина ще кажа нещо е така, само за да кажа прогноза. Нямам какво да кажа. И
примерно над 2 гол и половина. И... помниме, че вкарват много голове. Така че... по-дълно вкарват последните минути. Под 2 гола и половина. Тогава дай да видим гол в последните за мен, минути. Там под 2 гола и половина. Наистина, тоя матч, ако някой под вас знае, повече е да пише отдолу, както логично се казва. Логично е да има предпазливост в първите двоя. Аз съм абсолютно тук бъдам. По-скоро мисля, аз ще даже за ЦСКА е добра прогноза. Под 2 гола и половина тук ще, да, ще внимават. Никой не се познават, се проучват. После като се разгърне групата, после можем да говорим. Така е, добре, и още два мача от Уинбет прогнозираме. Ето ти го, Левски и Черно море, събота. Левски и Черно море... Илян Илиев. Левски и Черно море. Не знам, Черно море играе добре. Всъщност въпросът е Левски какво играе. Надявам се нещо да измислят в Левски. Не искам пак да виждам толкова страхлив отбор. Левски играе на Герена. Знам, че няма офанзив. Ние сега видяхме Червен бряг, млади момчета. Много хляб има да ядат. Не знам какво да кажа за този мач. Ще кажа под 2 гола. Левски е лек фаворит. Абе, лек фаворит. Колко да е лек фаворит? Е, с малко е фаворит. 2-3 на 3. Много ми се иска да направят мач. Имат нужда от победа, от самочувствие футболистите на Левски. Защото и те са сдухани. Оценяват, че в тази конфигурация не им връзва. Ще кажа под 2 гола и половина. Ай, ще кажа една единица за Левски, е така за стимул. То най-логичното е, не знам, Черно море винаги ги вкарват в под 2 гола и половина. Отбор, който умее да се защитава. Черно море е здрав отбор. Илян е прекрасен треньор. Иска ми се Левски да намери път срещу всичко това, но матчът е много здрав. Матчът е поредния от тази трудната серия. Да, да, да. И много е важно как ще върви тази серия, защото тя или ще дига Левски, или ще го до... Аз давам един хикс пък да видим. Много вероятно хикс. Много вероятно хикс. Малко голове ми своя. Левски вкарва трудно голове в тия матч. Ще прогнозираме и шампионатния матч на ЦСКА, макар че е през ръка, много е трудно. Говорихме вече, че зависи какво е настроението. Не е толкова да зависи, защото заради многото футболисти Стан Белчев може да извади 8-9 различия и те няма да са по-слаби от Левски. Като цяло настроението. Ако Левски търси по дърво и камък играчи и ги взима от Витоша Бистрица или свободни от някъде от Хебър Пазарджик, тук идват от Уотфорд. Аз тук преди да съм погледнал коефициента, дам двойка за ЦСКА, не за друго 1.73 на 4.60 за Арда. Пет мача без победа вече доста натежава, доста. Шести пореден двубой без успех. Но приемаме, че Арда игра силно срещу Левски, игра силно срещу Локо Пловдив вчера. Да, снощи си взех хикс на Локо. И Арда има много добър треньор. За мен Николай Киров е един от добрите треньори в А-група. С Ботев Пловдив си направи кариера този човек, така че двойка за ЦСКА е ясно, ако искате изненада, един хикс може да потърсите. Тук, като говорихме за доказването на Илян Илиев на Герена, има го и лекия момент, Стан Белчев беше треньор на Арда, така че ще иска така, познава обстановка, всичко. Ясно, че ЦСКА е фаворит. И какво да е? И казвам, ЦСКА е фаворит очевиден. Ако някой търси изненада, хикса не е невъзможен тук. За единица ми звучи крайно смело. Добре. Не чак толкова лошо, но много смело. Така е. Да видим, ще има епизоди в събота и неделя. ЦСКА играе в неделя, Левски неделя. В събота, нали така? Събота, така че чакайте ни събота и неделя пак по нощите с репортажните ни бутонки. Така, след двубоя. Да видим, ще има ли? Какво да има? Не бе, нищо просто. Бе? Нищо, нищо. Засмях се, сетих се за нещо. Кажи бе, за какво? Айде, че поща гонга. За баба Яга се сетих. Да видим тук път Турбалан, може нещо. Още ли шиват, бе, тия приказни герои, бе, не минаха ли, аз спрете се. Как бе ти? Това е какъв е шанса, ти се контузат двамата най-добри близнаци, два съседни мача през 105-та минута. Не, ясно, аз не се смея за стига, това. Бе, това е. Не бе, то не е кръг, то е нещо друго, бе. Да видим. Вие си говорете какво ще искате, аз да видим, кои си ги знам приказни герои ще наместят Герена в събота вечер. Мой над Кърджа ли да мина? Може, може. Там има такива. А, древни разкопки има. Джинове, разни такива. Да видим. Да, не знаеш. Айде, стига до тук. Ще се видим и чуем пак в събота и неделя вечер. Благодаря ви, че сме заедно.